Дами и господа, вижте това, което направи революция в кухнята. Супер тиганите на ВС Телешоп. С тях ще готвите на газови, стъклокерамични и електрически печки без проблем. До сега, когато забравяхте вашия стар тиган за по-дълго време върху котлона, винаги имахте един доста сериозен проблем. Тиганът се нагорещяваше и всичко в него изгаряше. С супер тиганите на ВС това никога няма да ви се случи. В този нажежен димящ супер тиган слагам студено картофено пюре, за да го стопля. Чрез дебелата термична основа на тигана само за секунди се получава равномерно разпределяне на топлината по целия тиган. Дори когато котлон е включен на най-слабо. Разбира се, това ви пести електроенергия и пари. А единственото в света специално покритие на тези тигани, наречено Black Diamond, наистина ви гарантира 100% незалепване по дъното. Една от тайните на невероятните ВС супер тигани е тази, че можете да готвите в тях и без масло. Сега ще направя палачинки без мазнина. Великолепното на тези съдове е това, че благодарение на дебелата им термооснова, топлината се разпределя равномерно по целия тиган. Оставя се течността за палачинки да се разнесе под дъното и от това равномерно разпределение на топлината по страничните стени се осигурява апетитно очертана палачинка. Затова в този тиган без проблем можете да опечете дори цял сладкиш. Сами виждате как топлината е била разпределена чак до горния ръб и всичко отвътре е равномерно изпечено. Сега внимавайте. Обръщаме палачинката обратно. Но виждате ли, това става съвсем лесно. Нищо не залепва, нищо не остава. Така вие ги обръщате и преобръщате толкова често, колкото искате и за броени секунди имате палачинки както за цялата ви фамилия, така и за всички гости. Представете си, че вашия мъж иска да закуси бъркани яйца. Той сипва яйцата, взема бъркалката и започва да ги разбърква. Този нещастен човек израсква цялата вътрешност на стария тиган, обаче с ВС супер тиганите това не може да стане. Във ВС супер тиганите можете светкавично да направите бъркани яйца, като накрая няма да има нищо полепнало, няма да има нищо останало за изтъргване. Но и на най-добрата домакиня може да й се случи да забрави тигана на печката. Тогава всичко вътре изгари и тя е принудена поне 3 дни да го кисне във вода. Моята баба имаше чугунен тиган и когато това й се случеше, тя просто изтъргваше изгорялото. Виждате ли, тук също можете да стържите, въпреки че това въобще не е необходимо. Вземете една съвсем обикновена кухненска салфетка и с едно движение на ръката за секунда дъното на тигана ви е чисто. По-лесно и по-бързо не може да стане.